Да, идвах на разпит. Бях повикани. Ставаше въпрос за голяма измама ми направяха тук с недвижими имоти за над 400 000 лева. От адвокат Милен Димитров Янков и Георги Славчев Коев, японеца. Вие как правите връзката с екс-депутата? Еми аз правя връзка, понеже получавам информация от други лица, че тези лица са покровителствани лично от Живко Мартинов. Какви са ви очакванията сега за развоя на това разследване? Не мога да кажа, на по-късен етап ще. Имах фирма за недвижими имоти, която ми бе направена много голяма измама. Като от 7 години това лице Георги Славчев, Коев, японец, го прикриват от съд, полиция и прокуратура. Живко Мартинов, вие виждали ли сте го? Да, виждал съм го, даже лично ми изпрати едно лице на легалистка чача по някакви жалби, които са пускали тук други лица, да ме пита дали аз не съм пускал жалба, която аз отрегах, нещо. Понеже не съм пускал никакви жалби. И става просто тук за много голямо влияние на високо ниво. А сега кой ви разпитва вас? Или някакъв прокурор от специализираната прокуратура. Всъщност по какъв начин беше упражнен натиск? Получих заплахи, че ако не спра да пускам жалби, ще ми фалират фирмата и ще ме унищожат на това. А вие жалби до кого пускате? До много институции, сега не искам да разкрием точно пари. И в крайна сметка ви фалираха фирмата? В крайна сметка да, фалираха им фирмата и получихме глоби за откраднати имоти, нас глобиха. Просто някаква гавра с потърпевши стана. И вие правите случай. Връзка с депутата? Ими и получих информация от лица от полицията, че тези хора са покровителство от това лице. Това ли е първата реакция на жалбите, които сте пускали? Преди това проверка, някой да ви е викал? Не, всичко са прикриваш тук на местно. От полицейски началници. От Дана Мевере. Ими Иван Николов Вътков, Ивало Иванов Черния, който е на първо репил сега началник. Красимир Манолов също. Всички тези неща ви ги казахте пред това. Ими да, защото чадъри просто едва ли не потърпевши е виновен, че е измамен. А вътре колко други хора има за разпити? Видяхте ли какво? Ими не видях, има доста хора. Познавате ли някой от тях? Да, сега има, които познавам. Кои са те? Ими не мога да ги кажа на този етап.